Management Academy. Manager Success. Темите днес. Това, което ще разгледаме е защо е важно да знаем силните си страни, какво са силните ни страни всъщност, защото всеки има някаква представа и някаква изградена асоциация за това какво е силна страна, но аз ще ви предложа един структуриран и много обхватен подход, така че да можете наистина да изведете собствените си силни страни и да можете да акцентирате върху тях и да ги прилагате в живота си. Започваме с ползите. Замисляйки се върху силните си страни, вие приоткривате себе си. Започвайки да работите с себе си по темата за силните страни, наистина ще започнете да виждате самите себе си по нов начин и ще повишите самочувствието си. Освен това, ще започнете да вземате решения на база на областите, в които сте силни, и това автоматично повишава нивото на вашето представяне в това, което правите. Защото ще се съобразявате с силните си страни и ще търсите начин, по който да ги изявите и да ги използвате. И тогава, когато правите нещо, в което сте силни, резултатите неминуемо са много, много по-добри, отколкото, например, ако акцентирате върху слабите си страни. Освен това, наистина, ако откриете силните си страни, ще започнете да забелязвате, че пред вас се откриват нови възможности, които до този момент не сте видяли. Какво представляват силните ни страни? Тук е много важно да кажем, че силните страни не са просто таланти. В повечето случаи хората си мислят, че силната страна е нещо вродено, нещо, което или го имаш, или го нямаш. Но не е така. Силните ни страни са комплекс както от нашите личностни характеристики и качества, така и от всички придобити, натрупани знания и умения. Къде са скрити силните ни страни? И сега какво? До тук чудесно. Вече знаем къде са скрити силните страни, знаем и как да ги намерим. Тази част с откриването е по-лесната част. По-трудната част е да започнем ние да ги използваме съвсем съзнателно. Т.е. да правим изборите си на база на тези силни страни. Добре е, когато научите вече силните си страни, когато ги откроите. В началото да започнете с нещо по-лесно. Защото ако започнете с нещо много трудно, с някакво голямо предизвикателство, със сигурност няма да се справите или пък ще се справите много трудно и това в някакъв момент може направо да ви откаже да правите каквито и да е промени. И много важно, последният въпрос е свързан пак с действието, да не отлагате. Да не отлагате. Кое е първото нещо, което ще направя днес? Днес, за да се придвижа с една крачка по-напред към това, което желая да имам в живота си. Management Academy. Manager Success.